Здравейте! Добре дошли в канала на Фондацията Happy Pet Familia, в който ще ви покажа ежедневието на нашите спасени животинки, да се запознаете с всяко едно от тях по-отделно и да тръгнем по пътя на тяхното обучение. Това ще го направим заедно с вас, тъй като аз самата има доста неща, които все още не знам и искам да науча, така че ще сме заедно в това. Аз съм Диди и съм основателката на тази фондация. Преди 5 години, всъщност 2019 година, се прибрах от чужбина, след 20 годишен престой в чужбина, където също имах каузата да помагам и да спасявам котенца. Тогава беше само котки. Но като си дойдох 2019 в моят роден град и видях колко трудно е преживяването на бездомните животни, колко нехуманно е държанието на доста от хората, които все още не са свикнали как да гледат на животните, че те също така имат душа, че те също така страдат, че ги боли, че искат да бъдат обичани, искат една милувка. Откакто си дойдох и видях това нещо, започнах да спасявам и кучета. Първото ми беше Сноу, той беше малък, беше около 4-5 килограма тогава, сега е почти 40. И вторият ми беше Арис, който намерих на пътя, точно пред дома. Всъщност се беше направил нещо като скривалище под едно изоставено ремарке. Беше с влачеща се задница, не можеше да движи задните си крачка, явно блъснат от кола или нещо такова. Хора наоколо ми казаха, всъщност като го видях, хора ми казаха, че с месеци е така това животно, аз за първи път го видях, че се влачи, когато Милият отиваше да пие вода от чешмичката, която е на около 100 метра от вкъщи. Влачеше се задните крачка по асфалта, така че раните бяха стигнали до кокъл. До тогава той не ми даваше да стигна до него, да го доближа, да го погаля, винаги ме ръмжеше. И като го видях в това състояние, започнах веднага да правя по-усилен контакт, така да го нареча, по-големи опити да стигна до него. Храна, вода, послах му, за да може да свикне с мен и да мога да го прибера вкъщи. Всъщност това беше идеята. И след като бях нахапана 2-3 пъти от него, от самият му страх, успя да влезне в къщи, оттам нататък веднага ветеринар, препоръча ми какво трябва да направя, какви инжекции трябва да му бия. Не беше много убеден, че ще може да стане животното, но да, Ари стана
и вече 5 години е при мен. Ходи, вече може би от старост ходи малко по-трудно, но все пак ходи. Щастлив е, както и всички останали спасени тук, в дома на Happy Pet фамилията. Да, лека по лека ще видите в този канал всяко едно животинче, което е в момента при нас. В момента съм с 10 възрастни кучета и 9 папис, които точно с тях и с вас ще тръгнем по пътя на обучението. Да се научат на навици, да се научат на социализиране, да се научат на повод, как се ходи до туалетна. Те са вече почти научени, бих казала, с туалетната. Много съм горда със себе си, защото не са 1 и 2, а са цели 9. Всяко едно е с почти различна възраст. Значи по-големките са около 4-5, не повече от 6 месеца, по-малко да. Другите петки, значи 4 са на около 4-5 месеца, другите 5 са между 2 и 3 месеца. Те са си баш бебишоци, така че тук в момента е наистина много интересно.